Научете много за нашата родина с интерактивната карта на България. Картата е озвучена на български език и съдържа много интересна информация за историята, географията, флората и фауната и културата в различните области на страната. Включва и множество любопитни факти. От менюто в долната част на картата с леко натискане избираме съответна категория история, флора и фауна, култура, география или любопитни факти. Добре дошли на картата на България. Избираме Да опознаем история. История. Шипка. Паметникът на свободата Шипка. По време на руско-турската Получаваме различни исторически факти. Ако натиснем любопитни факти, Шипка. Каменните стълби, които водят до паметника на връх Шипка, са получаваме доста интересни 890 любопитни брой. факти. Ето тук. Мадърски конник. През 2008 година Мадърския конник е обявен за национален символ. Област. Бургаска област. Името на Бургас идва от латинската дума И така, боравейки с различните категории, децата могат да научат наистина много полезна и интересна информация за цялата ни родина, включително и исторически факти, за флората и фауната, за културното наследство, което имаме, и изключително интересни и любопитни факти. Тази прекрасна интерактивна карта е предназначена за деца над 6 години и може да я намерите при нас в играчките.com. Заповядайте!